Ако си търсите готини геймърски аксесуари, купете ги от OZON.BG с промокод Clasher, за да получите 10% отстъпка. Така помагате и на канала ни. Здравейте, приятели, аз съм Слави и преди да започнем днешния клип на Brawl Stars, имам да ви казвам две неща. Първото е, не знам кога ще излезем за Android, казваха септември, сега се измести чак за октомври, ноември. Така че няма нужда да питате, защото във всеки един клип на Brawl Stars виждам коментари кога за Android. Не знаем, никой не знае и девелоперите не знаят кога ще са готови с играта. Второто нещо, вече сме на iOS 10, официално излезна днес. Не знам кога ще се излъчва този клип, така че няма да е днеска, преди 1-2-3 дена, не знам точно. Но имате вече скрин рекордер, както виждате долу в дясно ви се появява една точица. Ето я, скрин рекординг, старт рекординг. Така може да си изберете кое от двете да натиснете и микрофон аудио. Така, за да задържите, трябва да пуснете и микрофона, да ви се, да, смисъл да говорите, да ви се чува какво казвате, трябва да натиснете и микрофон аудио on, след което тапвате на screen recording. Това е. И вече може да записвате любимите си игрички и да ги качвате в YouTube. Знаете, с iOS беше по-сложно с third party апликейшени, но сега е много лесно, вграден скрин рекордер, 60 FPS, уникално качество, всичко си е перфектно. Така че това е краткото съобщение. Давайте сега да ходим към Brawl Stars, където предупредих моите хора, че след 10 минути имаме среща, ако искат да играят. Тук ли сте? Искам малко да разцъкаме с различни бролери днес. Няма да има специална тематика на клипа. Просто ще си подцъкаме. Аре, малко футбол не сме играли отдавна. Така, пускаме Advertise in your band. Ето, влезнаха Адото и Метака. Аз мисля да се пусна Бул този път, защото трябва да има някаква сила, особено ако искаме да прогресираме. Снимам, да. Това е най-честият въпрос, когато влезна в Brawl Stars, между другото. Не знам, в другите игри не е така, ама в Brawl Stars винаги първият въпрос е снимаш ли. Така, сега, тези две момчета влезнаха вече, готови сме. Пускайте по-скоро, направо да давам ready, да не се бавим. Така. Окей. Добре, после ще играем баунти, така или иначе. Сега нещо ми се тресе екрана, трябва да се пренастроя за... Опа! Тръгнахме вече. Така. Ако отнесах малко демидж. Има един бул. Сега ще взема топката за всеки случай и ще се дръпна леко назад, за да мога да възстановя малко здраве. След което мисля да ги финтирам. Аха, те ме усетиха обаче. Айде, давайте на другата страна. Давайте на другата страна. Така, Колт е тука. Мисля да подам и да започна да стрелям по този... Бул ме уби! Бързо! Бързо убийте го! Така. И Шели зад нея. Бързо. Шели е стопката и напред. Аз започвам да стрелям и успявам да убия точно преди вратата нашата. Какъв късмет. Така. Сега искам да подам, защото ще ме стрелят тука. Шели имаме една. Хайде, взимайте топката. Той си отиде, тук е ясно. Сега искам да разбия ма... Ей, точно преди да разбия, те прегради ме убиха. Исках със... и абилитито ми отпадна. Е, така много се дразна. Исках да поразбия малко пред тяхната врата, за да може да вкараме гол. Обаче не ми се получиха нещата. Да видим сега каква е ситуацията. Тук те владеят. Добре. Защо нещо... Ох, това с този джойстик, още не съм свикнал да играя. Така ще трябва малко да се позащитавам. Така, да видим някой напред. Има ли? Бо е напред. Ще се опитам да му подам. Айде, Бо. С един спин на вратата. Не. Не можах да му подам. Така, ще ги финтираме. О, успях тук да избягам от единия. Сега продължавам с доста здраве съм. Не! И удари гол! Карах гол най-накрая. Така, 1-0. Успях да мушна гола с повече здраве. Винаги е добре. Затова е хубаво да има един танк, който ето така да тръгне напред спокойно. Така, ето ми го абилитито. Сега аз просто искам да отида да пробия пътя. Не искам да ме закачате. Вижте сега тоя бул как няма ме остави на мира. А, така ще си го убия. И след което минаваме ето така.
Не можах хубаво. Браво! И втори гол. Адото вкара гол, така че Адото или Адото, не знам, пиши долу в коментарите, ако се гледаш на клипа, за правилното ударение успяхме да отбележим втори гол и победихме. Така, имам и Coin Boost, който си спечелих в предния епизод, ако сте го гледали. Така, да, GG. Айде още една. И отиваме на Баунти. На Баунти. Така, сега надявам се картината не се тресе много, защото нещо деска не ми е закрепен. Не знам що. Задобрял съм. Изобщо не съм играл, между другото. Така, пускаме Реди. Който иска, може да се присъедини към нашата банда. Номер 1 сме в България в момента. Ако сте на iOS, трябва да преминете към канадския, точно качайте да ви забравя къде, към канадския магазин. Влезте и пишете в YouTube How to change Apple Store to Canada. Това е най-лесният вариант. Стъпка по стъпка. Има го обяснено толкова просто. Тук ще трябва да подам обаче на наш. И аз ще защитавам напред от този бо. Така, бо е долу. И гол! Ставаме много добри. Задобрял съм и на футбол, между другото. Така, продължаваме нататък. Ранен гол, което е винаги добре. Сега ще пострелям аз малко тук да ги... Колд се изхъби абилитито. Ще ми се да напълня и аз абилити малко. Хайде бе, Колд. А, не, аз съм стопката. Не, тук се набутах между тримата, бива и да оцелея. Така, между другото един тръгнах надолу, бързо трябва да го спрем. Око. Око, къде си тръгнал, мой човек? Тук този Колд, той стреля, стреля, стреля. Его, Око. Сега 420 кръв. Искам да пострелям по някой, за да се събера абилитито. Ето сега, хубав шанс. Тук го хилнаха, видяхте ли? Добре, абилитито ми е готово. Сега само трябваше да оцелея, просто за да го насоча. Искам централно да влезна във вратата. Така, топката се подава, като гледам. И е точно в центъра. Сега вижте какво става. Ето това ми е целта. Да пробия тук тези двата. Е, как не те стигнах? Оп, видяхте ли? Ето за това трябва да се пробие с някакво ability центъра и Адо мушна топката за втория ни гол и втора победа на Brawl Ball-а, което не ми се случва често, между другото, хич не я мога тази Brawl Ball. Така, айде Баунти. Good game, така. Излизам от тук и отиваме на Баунти, където правим... Аз искам да играя един рикошет. Нещо ми се играе къде е рикошет, ето го. Така, адвертайзвам в бандата. Така, Митака и Legendary. Добре, различни хора влезаха, което е окей. Аз искам да играя с различни хора, за всеки да има шанс. Така, ZDR. Митака, дойде. Айде да подсъкаме. Да ги подкана малко да се подсетят, така че трябва да се играе. А не да си говорим. Давайте, Реди. Така, двамата сега са бо. Трябва да решат кой ще е бо, кой няма да е бо. И да продължаваме. Да, ще играем. Ще имаме много шансове да играем, между другото. Така, само Legendary остава и сме готови. Отиваме сега на Bounty да видим коя ще е тая карта, че не можах да видя. Между другото, след апдейта има и нови карти. Да, знам. Постоянно през 15 минути има апдейт, както се базикат големите ютубери с тази игра. Но тя е както... О, тая не. Тук не е за рикошет. Тази изобщо не е за рикошет. Тази за Шели е много добре. Но за рикошет... Ето вижте как почвам да страдам веднага. Така. О, тук... Джеси ме нацели. Джеси ли ме оцели? Не видях. Така, тая карта просто е ужасна за рикошет, не трябваше да се пускам с него. Ако те моите знаеха и не ми казаха, ще ги убия. Тая карта е за близък комбат, разбирате ли? Едно в едно, шелита, бул, каквото и да е. Се
себе, защото това парли не мога да го нацеля с малко рикошет, не махна се. О, тук добре. Дали съм... О, Поко! Какво правиш тук, Поко? Така, успяхме да се върнем в играта, макар че падахме с 5 на 0. Ау, тая бутилка как ме цели. И Джеси, той е, не знам, плазма ли е това, което стреля Джеси. Така, о, тук имаме на Джеси, пак Джеси се говоря. Ой. Тук това Барли, къде е тръгнал? Ай, не можах, исках с рикошет да напипам Джеси, ама не стана. Така, 8 на 9, 9 падаме в момента малко. Тук Джеси е добре, защото може да си, да си крие абилитито. Успяхме да лепнем някой силен, защото се качихме на 16. В смисъл силен с много килове. О, добре, сега трябва да се позащитаваме и особено Legendary, защото е с 6 звезди и много бързо можем да ни обърнат. Така, успях да лепна този Барли, който така досаждаше там. Бо е много силен на тая карта, защото си крие бомбите постоянно. У. А, тук убиха някой наш, да, Бо. Ай, не можах да го нацеля даже. Окей. 140 демидж, точно толкова ми трябва, за да умра. 22 на 21 с 10 секунди, трябва просто да се пазим. И това е... Пускам абилитито директно. А, тук ни... Добре, успяхме да се върнем в играта. И победа. На косъм, наистина на косъм. Буквално за малко щяха да ни вземат. Но успяваме. И нови 6 купи. Нещо напредвам с купите. Ето го и Coin Boost-а. Така че ще събирам коинчета за следващия... така, да видим какво ние играхме. Двете игри бихме, искам поне веднъж. Окей, секунда. Така, аз няма да съм с този бролер. А, добре. Някой друг. Те си излезнат, те си знаят по принцип, че аз обичам да играя с различни хора. Така, Митака иска Елдър. Така не става. Става с заслуги. Виждате, първите ни са се мощните ни играчи. Марио, 2700 купи, Гецата, Ники, много-много сериозни играчи имаме и бандата ни е фактически на първо място в България, утвърдено, с 99 човека, който иска, нека да влиза в подготвителната ни банда, която е The Clashers 2, оттам идвате напред. Така, айде да играем. Така... Може Лайде да играем, това от предния път е останало някакво съобщение. Така, давайте. О, не, няма да съм рикошет. Не, спри. Не, ще я си сменям рикошет, сега пак трябва да играя с него. Ех. Исках да спра набързо и цъках като лут, но не можах да нацеля правилното копче. И с Оле Барли и имаме и Брок. Така, айде да пострелям малко. Ой, ето една ракета да ме изядох. Опа, Пайпър. Оп, взехме Пайпър, така. Трябва да ги държим на страна. Ой, този на 74. Мога да го нацела с някой. Ой, за малко. Набутах се нарочно и той ме изчака търпеливо. Мислих си, че нещо е... Айдол и не играе. Между другото, и след новия апдейт, ако влезнете в битка и не играете, получавате бан за няколко... О, тук имаме Нита. Вау, тази изобщо не видях. Получавате бан за няколко минути и няма да може да играете. Така че не влизайте в битки, които нямате, няма да доигравате. Оле, тук насмачкаха направо. Тук направо ни убиха. Това Брок мята... Къде е тая Нита? Ето я, нацелих я. Някъде тук се крие. Ето я. Ей! Колко стана, ей! Отрепах и обаче мечката и ме уби. Добре.
Важното е, че взехме доста звезди тук. Сега трябва да продължим и да убием тая мечка. Сега да рискувам ли с една така стрелба някъде? Добро, къде е? Добро. Тук нищо не можах да покрия. Добре, кой ме уби сега? Аз направо не видях. Добре, нита е отстранена. 24 обаче на 32. Много е сериозно положението. 30 секунди до края. Ще е жив късмет, ако обърнем този матч. Виждате, Брок не спира да мята. Той направо ни убива. Няма как, 25 секунди. Няма да се откажем, естествено, но доста имаме да наваксваме. Your team is losing, знаем. Ето, това е Брок просто. Все още е OP, макар че му нърфнаха малко абилитито. Продължава да е доста силен. Така, пам... Добре, пам успях да взема, обаче няма да ни е достатъчно. 46 на 36. Жалко за малко наистина. Окей, направихме две игри. Изгубих тук две купи. Две купи, които толкова много ми трябват, защото, както знаете, аз съм първи отзад напред. Така, не, нямам време да играя, за съжаление. Добре, айде друга. Така, направихме две. Сега какво имаме? Смашен грабче. Смашен граб, класика в жанра. Не сме играли. Да видим кой друг ще влезне. Така, Гогол 500. Окей, Legendary 27 е отново на линия. Някой друг да видим дали иска да играе. Не. Добре. Айде, аз съм Шели. Пускайте се и да почваме. Да не губим времето на зрителите. А между другото, всички, които гледат клиповете от нашия клан, когато играем и сме на клип, трябва да сме максимално бързи. Така, пуснах се, сега Гогол. За да не просто да не отнемем време на зрителите, после да се налага да изрязвам писането. Вече 18 минути сме в клип. Не, по-малко някъде. Не можах да видя. Така, чакайте, сега се съсредоточа върху играта. Така че, когато дам реквест, гледайте по-бързо да се ориентираме, да не се мотаме много-много. Така, чакайте, че сега Шели е по-рязка. Ела тук, бе. В Smashing Grab е хубаво да фанете центъра в началото. Да натрупате малко диаманти. Ай, тук обаче ме фанаха на късо. А, успях да се измъкна. Не! Този рикошет ми взе диамантчетата. Не, сега ще го допълна. Така, Бо. Мисля, че имам достатъчно вече за Бо. Така. Тук успях с моето мощно абилити да взема всички диаманти на Бул. Ето го Dynamite, който също ще си отиде в момента. Така, Бул е отново на линия. Аз трябва да се пазя, че имам 4 диаманта. Трябва ни само още един, за да почне каунтдауна. Така че не е лошо да пушнем с колегите напред, а не да се крием назад. Защото ще ни е нужен този диамант. О, така. Аз имам готово абилити, което може би ще помогне. Да, ето, възвръщаме си центъра вече. И тук успях да го лепна на 4, кръв съм. Ау! Бързо, бързо, бързо вземете моите диаманти. А, така. Така, добре. На 4 кръв бях само и не знам откъде, от никъде ми дойде. Аз ще мина напред да пазя. Супер много запазих всичко. Трепахме на секундата. 4, 3, 2... Едно и победа. Браво, добра игра на моите бандюги. О, имахме с 14 диамант, май беше Барли. Добре, много добра игра. Така, проверявам дали всичко е окей. Да, всичко се записва, защото, нали знаете, играйте по едно време, ако не се записва. Да. Така, мисля, че така тимът е добър, затова ще го запазим за още една последна битка за този епизод. Малко повече геймплей искахте на Brawl Stars и ето ви го, знаете, аз слушам каквото реквестите в коментарите и гледам да го изпълнявам. Така че ето го, по-дълъг епизод с различни бролери на различни ивенти. Играхме и футбол.
Даже мисля да кръста заглавието на този клип. Аз ставам футболист. Защото отбелязах коло. Ето е Нита. О, тук е на ракета. Сега имаме Бул вместо Бо от нас. Ще се опитаме... Опа, чакайте, че закрих малко камерата с таблета. Искам да задържиме центъра, обаче те се опитват да ни изтикат така с абилитетата на Барли. Его и Брок идва... Нямаше как да го държа тук. Изведнъж наскочиха всички. Бул, какво се... Що се крие назад, Бул, сега? А така, давай напред и да ходим да си взимем... О, трябва да бягаме, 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 бягаме. Така, връщаме се обаче, връщаме се. Добре, второ абилити, едно след друго. Това беше малко гадно. Аз тук трябва да се прикрия. О, още едно абилити имаме на Брок, тук обаче ще го убия. Така, айде Бул, убие тая Нита и да си вземаме център, браво. Идвай насам сега, аз ще те защитавам от тази мечка. Така, успяхме. Добре. Център вече си е наш. Взимаме сега диаманта и газ назад да се предпазваме. 15 секунди имаме, които трябва да устискаме на набезите на противника. Аз обрах две ракети в името на отбора. Тук летят абилитита и лошо. Изгубих си моят диамант, който беше толкова ценен. Трябваше само още някои секунди да го запазя. А, не можах да го оцеля. Нали бе, гад мръсна, така. Айде, Брок е извън играта. Тук един Барли иска да стане извън играта също. А така става. И 7 секунди до края. Така поотрепах ги малко. И една последна, добре. Ето това е победа. От всички игри имахме само една загуба, майче, което е супер яко рейшио. Добре, минавам напред, събирам си и голд, който имам и булсче. Така че посъбрах доста голд и айде стига толкова за епизода. Good game! Добре. И така, приятели, приключваме днешната битка. Нещо са променили клавиатурата на този iOS. С двете новини, където ви казвам, че не знам кога ще излезе за Android, колкото и да ме питате, нямам идея, никой не знае, освен девелоперите, макар че и те не знаят много-много. Второто е iOS вече вграден скрин рекордър, така че ще може да си записвате и сами своите видеа. Така, скъпи приятели, това беше всичко за днешния геймплей на Brawl Stars. Надявам се да ви е харесал. Пишете долу в коментарите, ако искате още такива да правим. И ако ви е харесал клипа, разбира се, ударете по един лайк. И се абонирайте за канала за още такива клипове. Не забравяйте и камбанката, защото при нас, за да си първи, печелиш понякога. Така че отивайте и натискайте тая камбанка. Чао сега от мен и до нови срещи!